Не оставяте си новите хора сами. Всеки, който се довери на вас, като лидер или като спонсор или като човек, който го въвежда в бизнеса, трябва да е сигурен, че вие ще го подкрепяте по всяко време и ще му покажете пътя. Не оставяте хората сами, поне в началото, докато изградят своята стабилност, своята мрежа. Хората са с нас заради нашето отношение към тях. Компании има много, екипи има много, продукти има много, но това, което вие можете да им дадете е това, че вие сте грижовни, че ви показа, съжалявам за израза, но че ви е грижа за тях. Ние израстваме, когато помагаме на хората в екипа ни да израстват. Не ги оставяйте сами, защото ще ги изгубите. Това е съвет към всички приятели, всички колеги, които се занимават с MLM бизнес. Ако ти искаш да си част от моят екип, пиши ми.